Здравейте, печки, момички и пчелички. Какво правите днес? Извинявайте, ако клипът забива. Днес ще стрим. Какво ще стрим днес? Аз ще стрим къщи в Егорс. Без да ни убие. Къща отпадки. Ще ки направим? Ки оставим яйцата така или да заграждаме? Може да е така. Кото стане, стане. Кото така. Апгрейдна ли го? Апгрейд го. Чекай. Апгрейдна го аз. Трябват ми 10 да пусна други. Аз горе-долу колко блока да идем настрани. Какво настрани, бе? Никакво настрани. 86. Настрани не може да... Човек, аз знам един начин как се качваме или горе от мешката. На върха на червения блок. И оттам да почнем да строим нагоре. Чакай, просто ме на мен... Стрипал хелс, ама дали сме solar power, да. Come to papa my dick. 3 стака блокове, нека да ги ни трябва 4. Ама ако искаме да си построим къщата, човек, ги ни трябва доста повече. Ги ни трябва доста аера. Веднага строят към нас, много ясно. Отеква! Защо винаги ни мразят? И двата отбора, човек, е така, тия са някакво, не знам шо. Яйцето ми е унищожено вече. Човек, бех на едно сар. Нова игра, това не се зачита. Мъртъв ли? Да. Нова игра, това не се зачита. Това е за загрявка. Нищо, че сега играхме 3 игри. Просто загрявка. Пак на същи мапа, човек. Аз още не съм умрял. Топ си игра. Аз ги паузирам малко. Да... Как беше паузата? Мани ме не получи. Фак дис пауза, бе. Пауза само момичницата прави. Или Ан Митков от нашия клас. 3 от 12 на отгоре в десно. Кое? Чакай, малко аз забавя. Пърпо е заето, гадно. Пак лайн. Аз си избирам какво кит. Не ми кажа, че това е пак същия мап той. Той си. Не. Танчо, дръж си тук на китове, да можеш да си избереш после... нали, overpower тези глупости. Яло! Аллаху Акбар! I'm coming. I'm coming. I will find you. And then... Смисъл, аз застанах и натиснах контрол. Don't give up, it's too long. Направи дабл джъмп от най-последния грас блок и ти стане всичко, човек. Oh my god! Казах ли ти? Чеса? Чеса, от тук право тама. Вода идвам! Не идвам. Чеса, неко. Тур, дай. Тур, дай. Поръкичка текла ръкичица, амено дори ме. Пробвай се. Акъм ти на лампата. Не, акъм на лампата, бе. Ръкичица, алелуя. С таски ми го слушахме так по лифто. Намали да почвам вече, бе! 25 То клипки стане 10 минути. Иначе по-добре ти взема някакъв бонус от YouTube. А клипа е над 10 минути да се взима таков бонус.
Което значи още стотинки. О май гад! 5, 4, 3, 2, 1. Плюнк. Не. Данчо. Overpowered. Triple health. Never gonna give you up. Never gonna drop it down. Never gonna give Избра. Купили сте ничего ново кит, нали, за да сте желязо? Да, оно е на първи левел вече. То тук е на втори. You up. Never gonna drop it down. Колко желязо имаш? 10. Апгрейдим го втори левел. Сега трябва да съберем много бързо нещата, че не трябва. Да. Окей, аз вече имам кирка. Колко кирки да взема? 2? Стигат? Ама от ти обикновени или от 32 диаманта? Обикновени камъни. Стигат. Щом като бяхме там и строехме и настрани и нагоре, ти железната ми остана жива. Нали, до оранжево, значи железната. Дърната ки стигна за това. Аз взимах малко блокове, нали, колко да се качвам догоре. Аз ти направям сет. Чекай, преди това аз искам да направя. От не може да направим патка на мечката, бе. Пълно тъп сървър. Не може да направиш патка на мечката. Нещата ти са в Villager. Сега ке ме кара, слизам до долу след върховния ми паркур. Да. Not bad. Меч взима ли ми? Не. Защо? Искаш да умре ли? Искаш някой започне да ме тапа, да не мога да му отвърна? Това ли искаш да ми кажеш? Майко, каква заграда на лицето. О май гад. Аз заградна лице, това е пътя ни за нагоре. Така да спестим най-малко блокове. Използваш моя път. Мале, цепи ми кът гъс. Ако все още се чудите какво правиме, И ние не знаем. къща из облаците. Къща до Бог-лимит. Айде, но много ме сърби. Данчо! Аз ще живея в ушите на мечката. Окей, бос. Данчо, аз вече си правим къщата. За теб не знам. Не, мани са, не на това. От нея. Това е готино местенце. Ама ело да събираш, че аз не мога сам. Чек са. Ама аз не правим път нагоре, бе. Ти разбираш ли го, бе, младец? Ти строиме от яйцето назад, чули? Аз не. Защо? От тук нагоре по-свесно. Нагоре. Да, от вече си имам къща аз. Ама нали знаеш, че тия къщи трябва да са много нагоре. Идеята е да не ни видят. Знаеш моята идея каква е? Аз струм от яйцето назад. Ама, знаеш от тек? От жълтото блокче. От жълтото купче. Само тия лилавите и сините имат някакъв шанс да ни видят там, и он какъв шанс е това. Ама строй от яйцето назад, това е най-ефикасно. Ама строим, бе! Ти мен зор не ми дава? Ама де, Ако искам... превръща се в майка ми. Добре, Тошко? шалото. Ти да идеш, Тошко. Отивай, Тошко, гладен си, Тошко. отивай. От така, гладен си. Аз ако не искам. Що ще мари да ти ми лепиш? Не. И ще да ти лепиш, Март?
Иначе дали тия деки играят срещу нас, играят на Full Chunk Render Distance, а не такива глупости. Дали са включили всичко на макс? От ако е така, нека си строим бая назад. Аз взимам последни блокове и Вземи ми храна малко. имам 4 стака. Храна. Да. Not bad. Ки ни стигне. Нищо, че само един ки ни стигне, да, ама. На къде са? Да отивам аз. Качи се по мечката. Ти назад ли си почнал да строиш вече? Бе? Да. Аз ти казах, че строго, но ти на интереса ми се правиш. Ама да. Хората тук го имат, на клипа го имат за доказателство. Ти не снимаш. Снимам. Окей. Ки направя снимка на нашата малка каща и ки я сложа за тъмнел. Аз почвам да строя, да чупа, бе. Ара. Не чупи още, не чупи, моля. Оти? Трябват ми още блокове. Ама аз имам 12 стака. Данчо, никой вече не може да ни види. Аз съм на 16 чънка и не мога да видя нашия остров. Абе, аз имам 12 стака. Данчо! О, Виждам зеленина. я чейки какво ки взема още повече. Не слизай, аз без това съм там, взимам блокове. Мен не ми за буквата, аз искам храна. Ама окей, аз имам 4 стака. Ама е по-бързо да... Аз леко технично вече не мога да спринтвам. На колко бутчета си? 3. Май всеки дом. 4, почни да вървиш към нашата база. Аз съм на нашата база вече. Къде си точно? Ай горе. Той там идвам. I coming for you, папа. Отстроиш от тук. А! Не се притестискай. Не! Ама аз дам и блокове. Димитри. И той става. Що правиш, бе? Тук си има стълбичка. Почни да го чупиш. Чуй буквално всеки един блок. Ако може. Едни строят към нас бързо. Бързо идва да чупим. Да, човек, видяха ни всички. Еми аз поне една малка патка и се направям тук. Имам два блока! Данчо, буквално не виждам дори нашия остров. Почти не го виждам, да, виждам само гърба на мечката. Ама яйцето още не е живо? Да, значи то вместо да ни щупи яйцето, он се опитва да строи към нас. Данчо, ние сме господи вече. Идваш ли? Абе, ти колко блока си строил на там, бе? Бая, те нали викаш да не ни виждат? Човек, ако аз виждам зеленина.
Аз виждам зелено. Аз виждам как един се опита да строи към нас. Опитва ли се, бе? Аз нямам меч, Да. ама пак ти го припляска. Имам кирка, дек набива 3 демичи. Така че да си правя по-писна. Това е сериозна работа. Ево натам, бързо. Ево натам. Ти трябва да строиш. И строим нагоре. Метни блокове. Да. Блокове. Ай, стига. Давай нагоре. Нагоре? То ще бързо. А, чакай, аз се държим шест сорка. Ама ево до мене строй. Стой. Давай. Теко иди в уши. Ти сериозно ли? Иди настрани. Аз си направих стълбичка. Ай бързо, че той не настигна. Ти сериозно ли строиш над мене, бе? Аз не стром над тебе, бе, ти дойде. Ей, не! Бързо нагоре. Ние правим някакви индиански скулптури, така. Патки лизат. Данчо, набавче не знаеш как се чете моята марка на телефона на... Какъв език беше? Добре, с испански жарго... с испански акцент. Не се притискай. Инч, знаеш как ще виждам в тия блокове? Виждам кръг. Данчо. Инче, ние сме сенца. Ние ако искаме само да се метнем да се върнем на базата. Нема да умрим. Да. Нема фол вече. Най-сигурно да се метнем долу чак на свет. Извън светова война. Ти колко нагоре строиш вече? Еми, ки стигнем 256 блока. Сериозно? Ако можем. Това е... Ти искаш да стигнем макс лимито, а в мен вече ме сърби ръката. Не ми засърбе главата. Окей, стигаме 200 блока и спираме, така ли? Нарно, аз си имаш само 2 стака буква. Може да имаш да, ама ти са ми на слота. Стигнахме ли? Така, Не, стой. Иди, ето тук отпред да застане, ето тук отпред. Аз ще ти кажа кога... Данчо, виждам нашия мап, виждам нашия остров от тук. Как? Аз съм на фул ченко. Окей, давай натам са. Ти чупиш моста, аз го стром. Сопри. Да. Кирката ми се зареди. Казахте? Стой, не чупи. И шо? Нати го това, Кое? да си имаш. No good. Аз имах. Давай, чупи. И казахте моите тия кирки, като се извън обсего на картата, после се зареждат. Това се едно имаш мендинг на тия. Кажи ми като се опра да стро. Има време. Инче, аз не записвам. Аз записвам, човек, и много ми скефи то клип. Тя така 3 игри поредни си строим къщи в небесата. Поне аз успях да направя едно нещо. Аз направих патка, която беше 100 блока висока. Това е моята гордост. И някакъв дойде, скочи върху нея и аз скочих от нея и той продължа. Остана горе и почна да клека. Чупиш ли ти? Чупам. И ще дам по-бърза кирка. Ти дам, че ако тук няма фол демидж, айде на зеленото. На кое зелено е? Тревата под нас. Под нас трева ли има? Да. Грас. Почти под нас да е, ама. Пак има. И аз стоя, съпри да чупиш. Аз ще слеза додолу с хако. Ама нали не работиш в този сервер? Само това, нали, къде ти ме удръш, това не работи. Ама не може. И още не са ни щупили яйцето. Те са уникални, инче. Накрая те гледаш и двамата се избиват. Не гледаш, един идва да чупи нашите яйца, ама пада от моста и ние бием, човек, така. Точно, ево. Това е моментът наистина, ево да застанем на едно блокче. Моята кирка ще се чупи. Ево, заставаме, аз ти на едно блокче са. 3, 2, 1.
Не се притискай! Моментът на истината. Данчо, аз почвам си строя къща, тук не ме интересува. Чакай, ела натам, ела натам. Тия дали са толкова тъпи да не правят такова фултим, че ние сме с Protection 5 ледър брони. И моята е пълна, че моята ледър броня не е пълна никакъв демидж. Данчо, ви си бронята, няма никакъв демидж не е поела. Казахте? А моята кирка е на червено. Не се изчупила толкова бокове. Човек, чекай да... Ай, Данчо, строим си къща. Не, дай ги избегаме много нататък. Не, чекай, аз искам къща тук. Не тука. По-нататък. Върви. Трябва да им избегаме. Инче, гледай, сега достигаме някакъв нов мап. Чек, ние така си живеем живот тук. Данчо, да намерим овце? Да си направим легла? Ще си да намерим вилича. Аз имам 11 желязо в мен, що може да взем? Данчо, ти само вървиш към мапа? Шо? Ти вървиш оттам, дек дойдохме. Не, как така? Май почне да си стрим къщика вече, човек. Данчо, аз почна да си строя къща, за теб не знам. Ево още малко. Поне теб F3 ти работи. Мен не ме занимава да го търся. Като стигнем 800 спираме. Човек, аз имам... На мен само най-първи слот не ми е таков пълен. Ево на тука. Инче, ти колко сърца пла? А? Ти колко сърца пла? Пълнат ли си сърцата или там ще видиш? Не, аз те питам колко сърца пое като паднахме. Еми, оставиме на... Чей се да я. Пълен, а другия на 4. Мен ности с едно сърце повече. Мен имах само 14 сърца. Айде да построиме кралството са. Ти колко болкове имаш? Ми аз имам 4 стака, 5. Аз имам 3 стака. Айде, Данчо, почвам. Колко толкова са? Аз искам да си построям някаква малка уютна къщичка. Аз ще пробвам да направим Kingdom. Мен това честно казано ми стига. Е така от тук. Данчо, Ники става. Инче, ние нямаме никакво ограждение на яйцето, ама още не са ни го щупили, човек. Ние сме изолирани, не са ни видели един път на карта и това ни. Викат си, тия не съществуват вече. Моята кирка пак е пълна. Аз си правям двойна вратичка. И чакай, направим патка Kingdom. Човек, аз си направям покриво с патки. Kingdom of патка. Your патка is mine. My man to yours. Thanks. Кога? Данчо, те се усетих. Те знаят, че ни няма. И гледай, сега тия тръгнуват да строят към нас и почват тук да ни търсят по света си вика. Ти отдех са, бе. И гледаш на мирът няма. Шо си е сир? Ти ни завладят кралството. Кралство патка ще бъде унищожено. Нема. Моята уютна къща няма да бъде унищожена. Ама това не е най-успешният проект до сега, така че викат с тия къщички. И Данчо един път свършва играта и тия се питат, тия дек ли са били през цялото време. Ама аз така, сега тия да щупат ти на грей яйце, или път тия почнат да ни търсят играта вечен човек. И няма да свърши. Опра! Уилфри, какво правиш? Чек са. Kingdom of патка. 3. Танк.
Нека тук е много. Абе, не е кой знае колко хубаво, ама става горе-долу. И що се всички ливоти ни опечели малко. Да, чува се, тия дексти са закатали в някоя миша дупка. Моето не... Ма само и да го щуп. Данчо, ние трябва да вземем някакъв... Achievement тук. На Егорс. Строят къщички в Егорс. Яйцето им е щупено последно. И сега, тук е грешно. Стой. Чек са. Танк, танк, танк. Танк, танк, танк. Так, танк, танк. Танк, танк, танк. Данчо, моята патка ще стане много. И ще имам да Обаче ще мога... стане много як сега, ако ни намерят. Твоето постана нещо яко. Мали мен как ми цепи. Спокойно. Моята е пълен кене. Intel седмицата отново се излага. Да, чекаме. А не, спря да цепи инчи. Intel седмицата почна да се оправя. Данчо, искам погледни моето. Царството на патките. Представиш, нали отдалече някой го види и си вика, кой може да е това? И това е нашата стъпка. Искам да видя красивия щойн, който получи. Дори се обиес. Волите. Да, бе? Чай, сега аз пуша. Не? Не съм сега пуша. Добре. Ой, да! Данчо! Що? Има някакви 3 секунди, сигурно ще почне да разрушава малко. Къде бе? Не, виж в чато. Там remaining е 30 секунди, players. Как седам, аз виждам, че пише 6. Шо 7, шо 6 бе? Players waiting са. Защото... Не, гледай! Егорс. Time remaining 30 секунди, човек. Айде. Мани, това не е такова. На мен не ми излиза. Чекай са. GG. Опа. Данчо, ние направихме най-красавното нещо. Аз се гордея. За друго не знам. На те пинчи, дек ти е входа за втория етаж? О, видях. Данчо, това е много красавно. Искам да горя тук. Чекай, напряга по-стабилно. Напряга като иконката на Watch Dogs е така един среден пръст. Напряга като иконката на Watch Dogs един среден пръст. Но не прилича. Ти направим иконката на DedSec. Чекай сега, така е по... Така. Не виж ли? Чекай, ако чуем това. Не. Нема се получи сигурно.
Данчо, е така, нали ти преш малко по-час време, просто да станеш тук по-отстрани. Данчо, виж нещо. Мане, всичко е пари. Не повече. Ти имаш ли някакви какво? Шо? Блокове? Не, нищо. Виж моята къща, много е красавна. Мене ми свършиха блоковете. Данчо, ние останахме единствени. Данчо, ние си строим къщички, не ни интересува нищо. Тия гледай, сега сигурно се оборудват на Макси и Кидо да ни теб. Да никой ни намери. Данчо, искам да ме снимаш така тук при двете. Чекай, преди това, да сваля панталонките. Е така. Защо свали си и бутушите да знаеш. Да, знам. Свали си. Насочи си мишката към мене и цъкни. Хай! Готово. My name is Charlie! Я давай ме снимай така. Айде. Чекай, Кидо малко по-отблизо, е така да се гледат къщите. Натискай, спами си. Айде, готово. Данчо? Свали си панталонките. Чекай, свали си панталонките. Моля те. Аз мога по-бързо теб. Ага, слушай. Хай, колежке! Колежке, какво правиш? Колежке, очите ти много приближение на едно от друго. Чувствам се, че си доста близо до мен. Твърде близо. Как ти бъгна главата? Данчо, пак се върти така на различни посоки. Данчо, почни да си въртиш главата. Направи ти снимка и като да видиш, ако ти се получава, че е така, главата ти е вътре в тялото. Нас не е в пет и го виж. Вау. Така можеш ли? Не мога. Добре. Можеш ли? Да можеш. Фърлиш банана в кошка и си откажа чашата. Си фърляш след малко банана. Но, сложи си апарат. Окей, сега. Не веднага. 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 Сега е? Веднага. А сега? И чулата сложи. Чуй. Чулата. Сега. Веднага. Сега. И аз ще ти тръпна за щепче на компютъра. А? Сега. Това гледа ли се сложи? Що? На камерата гледа ли се? Не. Защо ако пада камерата? Да, ще оставим къщи тук. Айде, искаш ли? Искаш ли да оставим сградите тук? Виж, моята много красава, нали? Това са пишки, а отгоре има още една. По-малка. И моята е красава, нали? Кажи, нали? Защо чупиш патките? Не! Панчо! Не! Само това не бил сте? Нали за час е? И той става. Ама ти нямаш никакви патки в твоето. Няма нито една патка в твоето. О, тя е издълбана. Това е изкуство. Дай ми сега дали тия са тръгнали по всеко и мисля да ни търсят. През сега тия са тръгнали. Ньонг. Насекъде. Търсят ни.
че никакъв шанс да им намерят Декс. Данчо? Айде ли, не мога така, не мога да си продължим до утре. Или почекай, аз ки се оправя с нея, ти ки седи мафака, докато ти не се откажеш. Искаш ли? Съгласна ли си? Айде. Еми, guys, please subscribe. Много моля. И останете се с здраве.